Малката японска компания Suzusho е собственост на бившия състезател Тошио Сузуки. Заедно с двамата си сина в продължение на много години той проектира и създава различни спортни автомобили. Освен това Suzusho правят за вътрешно японска консумация копия на модела Lotus 7 под името Supass C. Тази година в Токио Suzusho Limited представя най-новото си творение, наречено Supass V. Това е поредното спортно купе с централно разположен двигател и тегло около 850 кг. Задвижването става от познатия от Mazda 3 MPS 4-цилиндров 2,3 литров турбомотор с увеличена до 270 конски сили мощност.